Хора, снимаме ли? О, снимам. Извинете ме. Чакай. И скоро ще играем на World Football League. Играта е за футбол главно. И за баскетбол. Играеш в футбол. Ще играем първо френдли, после ще играем пеналти, защото аз не съм играл. Ще бъдем с... Тук може да се отключва футболи. Винаги за такова първо. Да. Познайте на който гледа. Ще играем с Тотнъм и срещу някой от Азия. Ето всички са Азия. Айде с тази Япония. Да, Япония. Добре. Добре, почваме. Изчакайте. Изчакайте. Да. Почваме. Тук някакви футболисти са такова. Там са път глупи. Айде. Почваме. И малко играта понякога бъгва, но ако таблета ви е добър или телефона, може да не бъгва толкова. Как моя. Сега на нас малко не бъгва. Сега ще стреляме гол. Представяш ли си? Почти да. Сега не ме интересува. Какъв беше този удар? Не знам, хора, ама... Танк. Направо танк. Гад танк. Само от куча и кости. И хора, днес е 25 април. 25 юни. 6 юни, извините. Бързо минават дните. Извините, че не снимахме. На караваната. И 2 дена не снимахме. 3. Караха ни. И тук трябва да натиснете стрелкичката. Някой ще направим предизвикателство така, както на... Как беше сега? Да? И на който му вкарат гол, яди и лимон. От Чоко Парляк. HD, да. Който снимаше с... Как се казваш? Веско. Не Вало. Нещо с въвеш. Да знаете. Чоко Парляк HD, лимон, предизвикателство, чалендж. Гледахме. И съжалявам, че не снимахме 2 дена. 3. Много се извиняваме. С няма базили. И за това да. ми не влизаш. Да. Something, baby. Тая каравана може да е каквото. Повече процент ще Айде. Гол! Аре, бе! Не, аз ще ги бия, аз си играя. И сега тук е майката и баткото на Даня. Дете намерих се работа. Си говорят помежду си. Майка му и батко му са тук. Айде!
Канибал. Аре, бе! Още малко свършва мача, хора. Може и да успя, ако не вкарам. Ако? Нали? И хора, скоро може да се вземе микрофон. Може да купим. Не знам, някъде към... Не знам колко. Има и за 20 лева, има и за 100 лева. Ако искаш професионален, 100 лева. Ако искаш... За погоня, бе. Не. За ти за 20 За 20 лева и 100 лева са почти еднакви. Хора, не знам много за микрофоните, но... И спечелихме 2 на 1. Кога вкара? Ми докато... Дрънка. Да. Ще дрънкаш там, говориш. И хора, днеска ще е малко по-дълъг клипа. 10-12 минути. Да е. Секунда. Айде сега бързо четни ще играе. Аз трябва като не видял. Ей, кому се причкаш? Гади бързак. Ако сте чули това, лайкните клипа. Short pass. Short pass. Shoot. Shoot. Извинявам. Извини, аз го извини за на хората. Извинете, можеш да го... Хора, може да снимаме как играем Yu-Gi-Oh! Шаркан. Сега си ми пречил. Уно карти. Ай, вкарай. Всяко не вкараш, ще покълна. Той е Покълнаци вече. Той е по-добър на уно карти. Играехме на караваната и аз го бих поне 5-6 пъти. Аз 3. 2-3, да. Абе, какво правим? Искаш да ме покълна. Аз ти казах, ако ми караш, ще покълна. Ти не ми вярваш. Извинявам. 5000. 100 000. Кола. Да. Сега говорят за коли, ако се чудите за какво.